След серия от три поредни равенства в FBET Лига, Локомотив Пловдив посреща септември с идеята да се върне на победния път. Борбата за място в първата шестица е жестока, а смърфовете вече нямат право на грешка срещу отборите, намиращи се в долната половина на класирането. В лагера на пловдивчани през този сезон добро впечатление прави Георги Каракашев. 24-годишният полузащитник стана основна част от състава на Александър Томаш, а ролята му при изравнителния гол в дербито с Ботев Пловдив го прави и сред един от фаворитите на феновете на Локомотив. Според самия Каракашев, смърфовете са пределно мотивирани да продължат серията си без загуба, но и да вземат трите точки срещу септември. Психически с тези отбори, където са по-долната шестица, е по-трудно да се играеш, защото тези затварят. Но мисля, че септември не си такъв отбор и ще се получи добър бой. Каракашев още е под емоция след изравнителния гол в дербито с Ботев, като очакванията са този момент да даде още повече увереност в представянето на полузащитника. Каракашев 1-1! Вероятно автогол, но Локомотив Пловдив изравнява в края на 83-та минута. Георги Каракашев е човека с ключовата роля. За това Локомотив Пловдив да изравни. Емоцията, мога да ти я кажа, тя трябва да се усети. Надявам се да има повече такива моменти с отбора, с които мога да помагам на момчетата на Локомотив. И ще се опитам матча с септември да пак да вкарам гол. Тръпката вътре като влезеш на терена, фенове, свирка, всичко много по-различно е. Но много съм радостен, че помогнах на отбора. Преди да влезна в матча, така исках да влезна и да отбележа гол, да мога да помогна с нещо на отбора. За гола просто удар, но тя влезна. Каракашев иска да остави следа в Локомотив Пловдив и разкри своята мечта, която иска да постигне на Лалута. Нещата с Локомотив Пловдив мечтая да се класираме на Европа. Там е доста по-различно. Аз съм млад и ще съм благодарен да играя на Европа. Искам да кажа първо на нашите фенове, за да дойдат да ни подкрепят за мача петък. И ние ще се опитаме да ги зарадваме. Септември продължава със средуването на силни и слаби представяния в FBET Лига. Туличани загубиха тежко последния си матч от Черно море, но преди това взеха важни точки от мачовете с Ботев Пловдив и Берое. Водени от Светослав Петров, тим все още има шанс да попадне в четворката, която няма да се бори за мястото си в елита. Но за да се случи това са необходими още добри представяния на терена. Локомотив не успя да победи у дома Ботев Враца и Берое, които също са в долната половина на класирането. И двата тима нямат право на грешка, което прави мача в Пловдив напълно непредвидим.